Добър ден! Вие сте с моите анализи. YouTube канал е ProCryptoG. Знаете, ако сте се абонирали, следите всичко най-актуално, което се случва в криптоиндустрията и не само. Тези от вас, които са гледали преди една седмица видеото, биткоин падна по 66 хиляди, знаят какво предстои и какво ни очаква. А сега на седмичния анализ, който ще направя за вас. В неделя едночасова графика. Биткоин виждаме, че тук трудно може да пробие 71,250 и естествено нашето падение започна. Виждате тук кривата надолу. Така, аз съм начертал нивата, които трябва да следите и да внимавате за пробиви или за вход, така да се каже 63, 360, 557К. Този там дебел сапорт. Ако го удариме и пробиеме 57, може да стигнем и до 50К, но това никой не го знаем. Ще следим и ще наблюдаваме цяло лято. Надявам се, че вие докато си почивате, следите моя канал и гледате най-актуалните видеа и нещата, които могат да ви помогнат да не загубите и да спечелите преди всички останали и най-много да се възползвате от информацията. Преминавам на 4-часова естествено графика. Следа големите графики, малките вече не ме интересуват, нещата са ясни, биткоина пада. И тук нисходящия тренд виждаме. Това, което ми прави впечатление, че все още, нали, тук, ако пробие на 67 и 600, може да се опита да пробва пак пробив на 71, но това са $3000 нагоре. Доста хора изтеглиха своите активи от криптоборсите и се отдават на ваканции и почивки лятото, така че по-скоро цената да върви надолу, отколкото нагоре. Аз съм склонен да вярвам и да го мислям. Спрямо това, което виждам на пазара, преминавам на дневна графика, която е много също интересна и апетитна, примамлива. Ето, че продължава, нали, да пада цената. Нисходящ тренд, падане на цената, не е подходящо за купуване. Ако купувате или рискувате, внимавайте, правете го на своя глава. А и естествено всичко в това видео е с информативна цел и не е финансов съвет за вземане на каквито идеи, решения. Така че ако не разбирате от криптотрейдинг и в крипто и въобще само гледате това видео, защото ви е интересно как ви разказвам за пазарите, това, което анализирам, кога купувам и правя, естествено, просто чукнете един лайк, коментирайте и си почивайте на басейна или на плажа, така се каже, седмична графика. Имаме вече две червени лоши седмици. Чакаме да видим и тази трета, която може би ще затвори на червено най-вероятно. Общо взето, това е от мен за сега в това видео. Ще се видим след една седмица. За финал ви оставям с моя TikTok ProCryptoG. Последвайте ме, там пускам доста интересни новини и неща.
свързани с проектите, които се занимавам, и акаунтът ми все повече придобива популярност и става разпознаваем, и може да ме последвате, ако имате интерес към всичко това, което правя и се занимавам през свободното си време като хоби или основно с инвестициите в криптотрейдинга, криптоанализите и така нататък. Благодаря за вниманието и желая на всички хубаво и успешно лято!